за слава Божия. Слава на Бога, църква. Моята история малко е дълга. Има много захваление за Господа. Преди една година става, една раничка имам в гърдата си. И по лекари ходих и ми казаха, че било екзема. И преди месец, крайно време вече, те ме изпратиха на видеозон и там нищо не излезе. Някакви кистички казаха, обаче не било страшно и тъй си остана. И някакъв мехлем ми дадаха, една седмица го използвах и не мина пак. И казаха, биопси ще ми правят. И направиха, даже зашиха го и след една седмица казаха, ще трябва да идваш за изследване. Отивам за изследване и ми казват, в гърдата рак имаш. И шокирана да бях и веднага се сетих за Господа, за Исус Христос и почнах да плача. Извъннах на сестра ми, сестра Лидия, и тя веднага се обади на сестрите, благодаря и на моите сестри от църквата. Те веднага звъннаха, даже сестра Диана веднага дойде при мене в болницата. И една седмица тъй беше, и веднага ме вкараха скенер да проверят още дали има разсейки нещо, не ги знам. И благодаря на пастора, звъннах ми на пасторката, благодаря на тях. Те казаха, че силна молитва ще правим и цяла седмица Господно да се съберем. Благодаря на сестрите, дойдоха в дома ми, помолиха се. И след една седмица да, ще отивам пак за резултатите от скенера, излязоха. И лекарката ми казва, имам хубави новини. Хубави новини, вика. Няма, вика, рак, вика, нямаш в гърдата. Едно малко топче, вика, ще го цепим, вика. И нямаш, вика, никой. Нищо, вика, нямаш. И аз вярвам, че на 15 януари ми направиха документите, аз вярвам, че няма да бъде тая операция. Вярвам на Господа и тая една седмица, като чух тая, нали, като ми казаха, и даже децата ми, семейството ми, те бяха много отчаяни, обаче аз им давах кураж, защото аз бях силна, душата ми и мозъкът ми бяха заедно. Не питах за Господа, защо, защото Той някои неща ми показа и ги направи точно този ден, като чух ми. И само се благодарих. И не го приех и свободна бях. И това и няма да има и операция, вярвам. Алилуя! Бъди благословена. Бог да бъде с тебе и знаем, че няма да има операция. Между другото, искам само да кажа, че 2025 година, може да седнеш, 2025 година, това го казвам за Божия слава, искам да чуете внимателно. 2025 година, според това, което си спомням аз, ако някой греша, нека ме поправи. Имаме 3 победи върху ракови образования. В мощното име на Исус. 4 ли са, 3 ли са, не знам колко са. 4 ли са? 4. 4 туморни образования, които лекарите диагностицират. Те не казват, ами съмняваме се. Те казват, ти имаш. И следващата седмица те казват, ти нямаш. Затова славата на Бога се движи мощно, за което слава на Бога. Нека подираме нашия Господ. Защото само Той